Време е да увеличите рекламния бюджет. Как да разберем, че е време? Когато рекламирате в Google Ads, често ще видите препоръки от Google да увеличите бюджет. Въпросът е тези препоръки основателни ли са, да се довериме ли на Google и наистина време ли е да увеличим бюджет. Как да вземем това решение? В нашата практика следим конкретна метрика, която сравняваме с реалния брой продажби. Това е метриката за обхват. Search Impression Share или дял на показването в Google. Ако днес имаме 100 търсения и рекламата се е показала 50 пъти, значи сме покрили 50% от търсенето. Значи половината от потенциалните клиенти ние сме им показали реклама. Другата половина не сме им показали нищо и те са изтекли някъде друго. Ако с тези 50% се реализират продажби, има добра възвръщаемост, разбира се, че има на къде да се расте и има логика да увеличим бюджет. Обаче как да го разберем? Най-добрият вариант е да се свържим с клиента и да го питаме как са продажбите. Има ли продажби и по-важно, има ли капацитета той да вземе повече клиенти? Защото при микро и малките бизнеси има много силни периоди с силна сезонна активност и на практика тези хора не могат да поемат повече поръчки. На тези хора не може да им кажем увеличавай бюджета, защото има по-голямо търсене. Тогава рекламата ще има обратен ефект. Телефона ще звъни и те ще кажат не мога да ви обслужа, което е щета. Така че това не е добра идея. Но ако имат капацитет, ако имат възможност да обслужат всички тези клиенти, разбира се, че препоръката е увеличаваме бюджета. Има добра възвръщаемост, със сигурност си струва да се увеличи бюджета. Така че, ако трябва да обобщя накратко, имаме две неща. Първо гледаме дали сме покрили търсенето и второ, има ли капацитет да се поеме още работа. Добра препоръка е да увеличим бюджета, когато даден бизнес се разширява и от локален той иска да стане национален или от една територия от България иска да се развие към съседна страна, много често Румъния, Гърция, за нас близки държави, по-големи пазари. Тогава задължително трябва да се увеличи бюджета. Защо? Защото първо това е пазар с много повече потребление, повече потенциални клиенти, но и с много повече конкуренция. И ако там трябва да обхванем търсенето, трябва бюджет в пъти. Така че там е задължително да се увеличи бюджета. Ако смятате нашите видеоклипове за полезни, се абонирайте за YouTube канала ни.